Опа! Нещо тук няма да се личи. Карай го. Добре, дръж. Аз когато е трябвало, съм го вкарвал. Мохи, можеш да спреш да снимаш, докато Артем го вкара. Съм рапър и съм бял. Меката съм ви. Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ни видео. Преди близо 4 години на същото това място снимахме изключително емоционално видео, за да посрещнем нашия син Виторио. Даже го изгледахме преди малко. Да, това видео няма да е толкова емоционално, невероятно. Кая, извинявай много, приятелко, ако гледате това видео, ние вече сме родители за втори път и си имаме една прекрасна малка сладка дъщеричка, Каталея Артем Анатолиевич. Точно така, една малка принцеса. Ами, какво да кажем? Не знам, нещо трябва да й пожелаем. Не знам, че толкова много измъчи майка се последните 9 месеца, че аз дори не знам какво да кажа в момента. Не, просто и пожелаваме да бъде винаги здрава, защото това е нещо много важно. И аз си мисля, че тя ще прилича много на теб. Наистина? Да. Мисля, че по характер и визуално като цяло се я представя много да прилича на тебе. Да е такава много интелигентна мадама и няма да е сигурно много арти-талантлива. По-скоро ще е като тебе, така че пожелаваме да има от всичко и наистина да има страшно много любов и късмет в живота, защото ние с Артем нямаме много късмет. Да станеш прекрасна жена, ти пожелаваме. Да има много любов в твоя живот. Както от нас, така и от абсолютно всички хора, които влизат в твоя живот. Някои ще излизат естествено, но ти остани себе си. Това е най-важното. И да срещне прекрасен мъж като баща си. Дай Боже, ама да не прилича на мен, защото все пак е някакво по-различно момченце. Имам много време до по-готино от мен. Как много сега ще тракне ми, ще стане голяма жена. Но като цяло аз си мисля, че тя ще бъде голяма слабост на Артем, защото скоро се говорихме. В крайна сметка, като са две деца, как се обичат двете деца? Сега ще разберем. Знаеш ли как? Няма как да ги обичаш по-равно и по еднакъв начин. Просто трябва да ги обичаш по различен начин. И ето ви, аз сега ще се разплача. Какво да направя? Поплачи си, няма проблем. Аз плаках в видеото за Виторио, ти плачи в видеото за Каталея. Да, просто ги обичаш по различен начин, но ги обичаш и двете, няма как. И после като направим трето и него. И така, Кая, добре дошла при нас, скъпа приятелко. Вече сме 4. А сега, приятели, нека да ви покажем всичко, което сме направили в детската стая, защото наистина според мен стана вълшебна. Има още някакви неща, които те първо трябва финално да има да се дооправят, но като цяло... сме готови да те посрещнем на това прекрасно розово легалце. Легалцето от Baby Galix. Baby Galix, твоя дом. Между другото, преди година и половина изнесахме много яка песен за Baby Galix. Обаче не ни е останало време да я довършим и Кристо да влезе в студио, да я запише. Напишете в коментари да ни форсирате да го направим. Милото ми бебче, стана майка на дъщеричка, на момиченце. Много по-различно е. Различно е, едното е да си мъжка майка е много чувство, че е по-лесно. Да си майка на момиче, май ще е по-трудно. Хайде да покажем какво сме купили. Айде. И да разкажем всичко, защото хората ни питат много. Добре. В Инстаграм постоянно ми пишат, разпитват ме. Сега, това е кошарата, която сме избрали. Всъщност нещо по-различно от първата кошара, която взехме, е, че на Виторио оставаше и на легло след това, докато тази не става. Тази си е кошара. Точно така. И няма люлеещ се механизъм, няма люлка. Което в някакъв момент не знам дали няма да стане проблем, защото Виторио никой няма да забравя как аз лягах тук в детската, заспивах дори нататъка и с крака го люлееше, да може той да се съунаси. Той не можеше да заспива без люлка. Да. Надяваме се Кая да... Принципно казват, че децата са както ги свикнеш. Тя няма да има люлка още в началото и в кошарата, която ще бъде в нашата спалня. Така че... Но пък гледай каква люлка сме и взели. Виторио нямаше такава, най-малкото, защото по негово време просто нямаше такива тежки газари. Гледайте за какво става въпрос. Имаше много готина люлка, но не беше такава. Да, трябва да я заредим. Тя може да се я местиш. Чакай, да ще да покажа. се зарежда.
Тя е от Зареждаше и си има дистанционно. Има музичка. Айде да я пуснем. Може ли? Дай да пробваме, не знам. Много яко. Аз мисля, че просто се връзва към тока. Не мисля, че се зарежда. Бруталка. От Baby Galix също я взехме, но е на Kickable. Също наши много големи приятели от Пловдив. Може би трябва да се пусне в контакта, все пак не се зарежда. Прав си. Не знам. Според мен ще е малко странно, ако се зарежда и може да я разнасяш напред-назад, както си искаш. Нека да проверим. Айде да проверим. Оп! Айде дай дистанционното. Не, просто се стои според мен включено в контакта. Може от тук да се управлява, не само от дистанционното. Я да видим звук. Вълшебно. Искам и аз вътре. Искам пак да съм бебе. Не е честно. Виж, много е готино. Много яко. Не може да вкараме някакво нещо на Майкъл Джексън. Защото Виторио беше закърмен с него. Много яко. Изключително. Чакай да видим дали работи без ток. Не. Значи разбрахме, че не е със зареждане. И аз си казах, някакси ще да прекалено, вече да има и акумулатор. Добре. И да се разнасяш напред-назад, че е без ток. Вече прекалено модерно ще да ми дойде, пък така е по-добре. Браво! Това е люлката, която избрахме на Kickable от Baby Galix. Много е красива. И много добре ни пасва тук в стаята. Да, и така се избрахме по цвят да си пасва. Макар че тя ще седи повече в хола тая люлка. Но... Тя е в хола, ще ни пасне. И там ще пасва. Сега да ви покажем кошарката всъщност, скринът и гардероба. Са на Little Sky Sophie. Много хубаво, също ги взехме Baby Galix. Baby Galix просто ни обзаведаха изцяло за първото и за второто дете, за всички деца по света. Точно така. И сме много благодарни, защото наистина без тях нямаше да се справим толкова бързо, толкова лесно. Като цяло Боянка е страхотна, защото много ни помогна. Ако не сте гледали бебешкото пазаруване, ще го оставим ето така отгоре, за да може да ви е по-лесно да видите всичко, какво сме взели от Baby Galix за бебе номер 2. Вече може да казваме името. Чакай, че аз съм свикнал да не казваме, въпреки че ние от доста време си казваме Кая Каталея. Това ще ви го разкажем допълнително. Така, сега да ви покажа гардеробчето. Ето, вече може да видите, то е запълнено. Препълнено с игри и играчки. Като цяло този гардероб е изцяло пълен с неща на Виторио. Тук има игри също. Тук има дрехи. Все още не сме изкарали летните. Тоест не сме ги накупили, защото нищо не му става. Хора растат като гъбки. Вижте какъв виж. За мен така нищо не ми става. Нямам какво да нося. Стига де. Ето тук да покажем, това е бебефона, който сме взели. То е хубаво да го разопаковаме вече. Право да го изкараме, предлагам и аз, да. На Motorola Къде показва цената, че ми е лошо. 4K, 8K, Wi-Fi, супер видеозон, лайфхак, турбо пауър. Пакет. И реално той ще седи ето тук. Е така. Оп, чакайте. Този звук много го обичам. Да ви кажа, много са се променили нещата от първата бременност на Кристо преди 4 години. Тогава спомням, почти беше черно-бял ли беше или не? Черно-бял беше, нали? Гледайте сега вече за какво става въпрос. Може да е имало и по-хубави, но ние бяхме с черно-бял. Охо, той е зареден. Гледай приложения, мото, нърси, не знам си какво. Това е добре да си го изтегля, между другото. Ами да, затова е хубаво, че го изкарахме. Motorola Nursery е модела. Ето тук така си оставяме камерката. Тя не може без ток да работи. Значи не може да седи тук, защото тук няма контакт. Няма. За повече контакти търсете разклонители. Успял го е един велик български рапър. Кой? Криско.
За повече контакти, търсете разклонители. Бях 8 клас, когато излезе тази песен. А сега вече имам 2 деца и съм много бесен. Аз съм рапър и съм бял. Майката съм ви... Очевидно. Щупи ли нещо? Надявам се, че не. Какво изтрака така? Ето тук кръченцето. Ако гардероба се срути, ще те срутя. Ако гардероба се срути, надявам се да не е върху мен. Скъса ли го? Да. Какво? Защо пише да се внимава бебето да не си го лови около главата, ама кой ще го даде на бебето това? Оп! Опа! Нещо тук няма да се лича. Какво правиш? Не мога да стигна. Влезе ли? Не, излязах. Ако се чудите защо имаме такъв голям проблем с контактите, защото, както знаете, не ни стигнаха парите да направим дизайнерски цялата детска. Welcome to Motorola. Ето го. Добре ли? Много е добре. Я обърни към стаята. Това сме ние. Здравейте, хора! Много е яко. А ние можем да се го вържим към приложение в телефона, нали? Да. Много е напреднала технологията за последните 4 години. И продължаваме с турчето. Чакай да покажем сега. Тук са 2 кошчета, които взех от моят любим магазин Shein. Не, това е от Sensei. Понеже всички питат откъде пазаруваш. От Sensei, от Shein и от Temu. Това ми е. Това са ми любимите магазини за пране, както виждате. Все още не съм им намерила подходящо място. С вас седят тук отгоре на скринчето, но скоро, когато вляза да ражда, може би, Боянка ще ти изпрати повивалник, който ще дойде тук. Тук сме приготвили памперси, кърпи за повивалник. Имаме сет, който е хигиенен за бебето. Една машинка, която пуска бял шум, мокри кърпички. Трябва да купим бепантен, някакви неща за мазане. Ето тук може да видите дрехите на нашата принцеса. Като може да се забележи, че съм заложила главно на розовото. Отново са накупени от много различни места. Тук имаме още дрехи, които вече са 3-6 месеца, защото тези са 0,3. Но, както знаете, бебите търсят много бързо намалят, затова взех повече дрежки. Ето, тук има кърпи. О, това е много сладичко. Какво мекичко. Това за какво е? Не знам. Не, молица, гладено е, прано е. И какво? Аз не съм, и аз съм гладен и съм пран. Така, всичко е изпрано на Baby Care програма, която е 3 часа и 40 минути. След това е пусната сушилня също за 2 часа програма и след това е изгладено. Така че един ден само за една пералня ми отнема. Радвай се, че не го правиш на ръка. Едно време, да. Едно време как са ги сушили на високи градуси и така нататък. Как? На простора и слънцето суши. Как? Да, така. Продължаваме. Както разбрахте, тук ще спи нашата принцеса. Тук отново имаме едно диванче, което е отпреди. Това реално е второто диванче на Виторио от Baby Galix. Първото си спомням, как сме отишли до Стара Загора и беше изненада и той толкова се беше зарадвал на диванчето, че беше на седмото небе. Той беше на 6-7 месеца. Да. Беше много малък, когато го взехме. Беше много щастлив тогава, се успомня. Обаче, как се седеше на него и не искаше да става. Да. О, човек. Не знам дали ми е тъжно, защото... Не знам, хем се вълнувам за раждането, хем ми е тъжно, защото Виторио вече е голям. Та, приятели, това е новото легло на нашия мъж. Той много си го искаше, много си го харесваше, най-вече защото ето тук се вади. Да, знам, трябва да взема матрака от гаража, за да го сложим. И тук Виторио може да си кани приятелчета, да идват, приятелки, да си играе с него, защото той сега не ходи на градинка и постоянно казва: добре, мога ли да си играя с моите приятели? Всичките ми приятели ли са болни? С кой мога да изляза да си играя? Много, знаете, човек ми е много социален. На кой ли съм метнал? Нямам идея.
и няма търпение да почне да си кани тук приятели. Гадженцата се разбрахме, че ще спят с него, а пък момченцата ще спят долу на другата част. Много яко. И между другото, откакто сме в новия апартамент, от 10 дена, откакто Виторио е тук, той си спи в неговото само легло. в неговото легло. Изключение в момента, че на обяд спи в нашето легло, но просто трябваше да го преспим, да ви покажем стаята и така. Да, Виторио, миличкия, много е щастлив, много е доволен. Тук отново, понеже знам, че ще има въпроси и за лампичките. Лампичките са от Shein. Все още не сме намерили решение за този осветителен кабел, понеже тук трябваше да имаше осветление в гардероба. Да. Обаче така се остана. Ако някой има идея какво да направим, за да осветим повече стаята, аз продължавам да смисля за някаква лента, обаче не ни останало време да отидем в осветителен магазин и да намерим какво Да, може би да някаква лед лента ще сложим просто, за на първо време. А пък, както казахме, така или иначе, когато Виторио остане първи клас, със сигурност ще трябва да се измисли нещо да се направи с тази стая, защото ще трябва да има бюро за него. За сега е там във ъгъла ще сложим до гардероба масички. Масичка с 2 столчета, където все пак да може да сяда да пише и да рисува, понеже той много обича да се оцветява и да се рисува. Което всъщност не знам от кой го е, защото ние двамата сме много зле с рисуването. Той го прави, но не го прави... Не го прави добре, да. Не го прави добре, но пък проявява интерес. Пък се занимава, което е най-важното. Развива се финната моторика. Нека да се развива. И сега да ви покажем и насам рафчетата, за които много хора питаха. Те вече са от Икеа, взехме ги от там. Изключително удобни. Сега аз ги бях гледала на снимки в Pinterest и ги търсих, като решихме да вземем с розови и сини кутии. Съответно розовите ще са за Каталея, сините за Виторио, обаче Виторио вече започна да ги превзема и тях и казва: ама защо? На Кая ще оставим само. Кое беше? Ето това вика е за Кая. Едно. Всичко останало е негово. Не, това е пълно с нейни играчки вече. Бебешки. Така ли? Да. Добре. Там има бебешки играчки и тук я сложила една топка. Как добре е оставил пространство. Но като цяло, да, миличкия. В момента е нормално той да има повече играчки и повече неща, въпреки че с него седнахме и разчистихме преди да се върнем и като се върнахме също и много от неговите играчки той каза: да, ще ги дам на други деца, които нямат, и сме ги отвили в торби в гаража и чакат да отидат пред някакви други деца, като даже имам набелязана една жена, която е с 4 деца. И много тежко. Там е тежка история и Златина каза, че една от моите приятелки Златина каза, че може би ще ги вземе да ги занесе. Супер, което ми напомня, че трябва да дарим и легло от кошара. Да. Кошарата, която беше на Виторио, след това става на легло. Ние запазихме този комплект заедно с матрачето и също трябва да го дарим. Между другото, ако имате близки приятели, които знаят за някой случай, който е по-тежък, по-особен, с удоволствие бихме могли да... Седи в гаража, то става и на кошара и на легло. Не може на двете едновременно, но да, периодично ще се сменим. Може да е, да. Така да се върнем към тази част. Тук чакаме от Canvas on the Wall, наши също много големи приятели, които изработиха такива, ако се спомняте, много яки канави на Виторио. Да направят нови 3 за Виторио и още 3 за Кая. Ще оставя тук снимка на проекта и така ще се завърши и тази стена и ще бъде много такова цветно и готино. Да, 3 розови, 3 сини, както са с кутиите и общо взето, да, малко по-детска и малко по-бебешка я оставихме самата стая, защото можеше, нали, да я направим доста по-младежка. И в крайна сметка още са мънички. Знаете, че момчетата се развиват доста по-бавно от момичетата. Моля. Така е. Така че имаме 3-4 години, в които да помислим какво да я направим. Искам да ти кажа, че вече се чувствам на 14-15. Само искам да ти кажа да не стане така, че след 3-4 години да имаме още едно и още да съм с такъв корем, защото тогава какво ще правиш, не те знам. Ще живея на терасата. Това е дете-третото. Аз ще живея на терасата, пък вие се оправите. Искате ли да ви покажем количката на Кая? Айде да покажем количката. Идвам. Количката е на Annex, един от най-новите модели, Фло. Изключително лека е, удобна е, супер компактна е, защото като я сгънеш, буквално става толкова мъничка. Отново сме го показали в бебешкото пазаруване. Толкова малка, че можеш да я пъхнеш навсякъде. Не е нужно да си някаква огромна кола, примерно. Ето вижте колко е малка. Та-дам! Този кош реално се сгъва ето така. Айде, дай да покажем на хората колко компактна става всъщност тази количка.
Дай от другата страна. Има си дръжци. И сега изкарая. Вижте, коша реално стана ето това. Е коша. И базата съответно също се сгъва много лесно. сега ще ви покажа и за нея. Так. И това е цялата количка. Съответно има и летен кош, има и кошничка. Та така, това е нашата количка на Анекс. Избрахме я. Уникална е. И направихме си ремонта по цветовете на количката. Общо взето. Много ни харесва, наистина, и Виторио много се кефи. Хубавото тук е, че и дръжката, вижте, може да е и така, по-висока, за хората, които са по-високи, може и да е по-ниска, което означава, че толкова ниска става, че може и Виторио съвсем спокойно да бута количката. Той допреди малко даже е бута и вече изцапа едната стена, защото е засили към стената. Крайна сметка така ще е, като сме си направили светъл апартамент. То е ясно, че до половина всичко ще е за преболизване. Ама нещо, което много ми харесва е, че гумите са за същия цвят, като самата количка. И джантите. И джантите, и всичко. Общо взето... Аз не съм виждал толкова красива количка без майтап. Просто е съвършена. Да, малко по-скъпа е, но като цяло наистина се заслужава на 100%. Много е яка. Много е яка. Изключително шикарна. И аз, като си спомням, количката с Виторио, която също беше много красива, но беше доста по-мащабна, такава голяма. По-тежка беше. Много тежка. И сега правя разлика, всъщност колко по-важно и колко по-лесно е човек се избере просто лека количка. За мен това е главното, най-важно нещо и аз веднага като почнахме да търсим количка, казах този път. Първо да е лека. Оттам всичко друго. И ми да, обаче вече имаш опит с първото, знаеш за какво ти трябва, колко време прекарваш ти само с него. Защото за нас мъжете реално няма значение дали е 15 кг или 12 кг. Се тая. Така е. Обаче за нас жените има значение. Да. Приятели, мисля, че това е всичко, което трябваше да ви покажем от това видео. Нямам чанта за количката. Имаш спокойно, прибрал се ме, там е, всичко е наред. Дали? В хола е, да. Сигурен ли се? Чанта. Чанта за докаря да видя. Няма чанта. Докато сляза от болницата, задължително чанта. Надявам се да е в гаража при коша. И поставка за кафе нямам. Добре. Това ще се говорим след малко. Хайде да кажем чао на хората. Да. Приятели, благодарим ви, че гледахте това видео. Надяваме се, че ви е харесало. Показахме ви нашата детска стая. Мисля, че се е получила страхотно. Ако имате някакви въпроси, ние винаги сме на разположение да отговорим на тях, а пък в следващото видео вече ще ви покажем и Кая. Да, нашата малка принцеса, защото може би следващото видео ще бъде видеото от изписването. Много яко. И да не забравяйте да ни поздравите в коментари, защото вече сме мама и тати за втори път. Ура! Много яко. Обичам. И аз те обичам. Ако зависи от мен, още 10 ще родя. Ну супер. Що да не зависи от тебе? От кой зависи? Не. За сега ще спрем. 10 е супер. Следващите 12-13 години ще можеш да се намалим. Хайде, да приключваме. Благодарим ви, приятели. Да ходим да събуждаме Виторио.